Обичаш ли страшни филми? Днес ще ти покажа 10 от най-ужасяващите хорари на всички времена. Гледай до края, защото последният филм е толкова страшен, че някои хора не са могли да го довършат. Заклинателят The Exorcist, 1973. Този филм се смята за най-страшния на всички времена. Историята разказва за малко момиче, обладано от демон, и свещениците, които се опитват да го изгонят. По време на снимките са се случвали странни инциденти, а някои от актьорите са били ранени мистериозно. Паранормална активност Paranormal Activity 2007. С бюджет от само $15 000 този филм изплаши милиони хора. Камерите улавят странни явления в дома на една двойка, но истинският ужас е в неочакваните моменти, които карат зрителите да скачат от страх. Сиянието The Shining 1980. Хотел, обитаван от духове, лудост и най-емблематичната сцена с зловещото «Ето ме и мен» на Джак Никълсън. Този филм е истински шедьовър на ужаса. Нас 2019. Режисьорът Джордан Пайл представя ужасяваща история за семейство, което се сблъсква със своите зловещи двойници. Филмът изследва тъмните страни на човешката природа и оставя зрителите с много въпроси и страхове. Заклинанието The Conjuring 2013. Базиран на истински събития, този филм разказва за паранормалните изследователи Ед и Лорейн Уорън, които помагат на семейство, тероризирано от зъл дух в новия им дом. Атмосферата и напрежението правят този филм истински кошмар за зрителите. 2017. Адаптация на романа на Стивън Кинг, този филм представя зловещия клоун Пенилайз, който тероризира деца в малко градче. Със своите ужасяващи сцени и напрегната атмосфера, то се превърна в модерен класик на ужасите. Синистър 2012. Криминален писател открива кутия с стари филмови ленти в новия си дом, които разкриват ужасяващи убийства. Тези открития го въвличат в мрачна и свръхестествена история, която застрашава него и семейството му. Бабадук 2014. Австралийски психологически хорър, който разказва за самотна майка и сина й, които са преследвани от зловещо същество от детска книга. Филмът изследва теми като скръб, депресия и майчинство, представени по ужасяващ начин. Тексаското клане The Texas Chainsaw Massacre 1974. Група приятели попадат на ужасяващо семейство канибали в Тексас. Филмът е известен със своята бруталност и реалистичен подход, което го прави един от най-страшните филми на всички времена. Наследствено Hereditary 2018. След смъртта на своята майка, семейство Греъм започва да преживява странни и ужасяващи събития, разкриващи тъмни семейни тайни. Филмът е похвален за своята атмосфера и дълбок психологически ужас. Благодаря за гледането. Ако видеото ви е харесало, пръснете един лайк и се абонирайте за още такива.